И какво става, хора, с Джесър днес сме, не? Kingspray. И днес ще играем Minecraft в The Hive MC и то може да не е The Hive, но се мета. То е ясно, че ще играем Minecraft. Кажи каква игра ще играем? Ще играем Draw My King или Draw With. И влизаме в Draw 5, аре. Ти къде? Draw 5 ли? Да, 5, защото това е 9 от 10 и няма да може да джойне един от нас. Ето го. Да. Е го е. Аз трябва ще правя скина. Само брадата на кефи. Това е такова диамантена синя брада. Окей, аз ще... Трябва да чакаме сега, ама бая време трябва да се почакаме. Да, аз мисля да спра клипа. Аре хора, връщаме се след малко. Да. Отново сме тук. Да. И почваме играта. И сега ще почнем играта. Ама само ти кажа, че аз свръпс, ако ти кажа колко бързо обработвам клипа. Не ли в момента снимаме? Какво като? Все пак може да си говорим. Не сме. Хора сме, трябва да си говорим. Окей, гъла. Аре гъла. Good luck. Опа, да. Може да му да напиш. Добре, почваме. Please do not cheat. Окей. Така. Няма читим, само да си разказвам. Добре, каква е думата? Потаторъш. Преди малко съм замислил да... Не е потато. 5 буква не. Къмо е думата? Не се сещам. Но, то още не е рисува, брат, тя спише. И не се пише така керът. А как спиш? С две ръта, брат. Тя има повече букви. Опа, давай, чайче и где ко пише. Това нещо с К. Да не е... Това, верно, да не е... Аз не знам какво е това, бе. Као. Това да не е... Кво? Кое това е? Чуруч по тоя. Това не знам дали има така дума, няма така дума, чуйте си. Чест! Чест! Много чест, нали? Много. На П, брат. Това ако е чест, това е се пробвам. Аз написах чат. Малко пише потатвърш. Човек, виж го толкова, купил се премиум Minecraft и няма скин. Да бе, как? Между другото, като играхме с Благо вчера, днеска всъщност, нали, 100 пиш, дето говорихме вчера. Да, бе. Такова. Трима човека нямаха скин, брат. Беха жени такива. Ето и аз бях така, ама после един показа как. Ях казах. И аз бех, ама исках да тесам дали ми бачка премиума първоначално. Така. Добре, какво може да е това? Абсолютно нищо ще е това. Какво рисува той, бе? Я напиши в чата как се пише рок. Камък. Роцък. Ма това не е рок. Вот, той го позна. Стонда... Какво? Я чай. Как? Ноч! Ноч, брат! Той знае ли какво е ноч? Омага. Каква е първата буква поне? А. Добре. Така се прави приятни. Аз винаги така правя. Не знам как да го нарисувам, смисъл. Почи 4 точки. Ти си 8. Що написа? Защото не знам как го нарисувам, брат. И ти получаваш бонус точки. Да, знам точно заради това направих така, нямаше друг избор. Аз знам как да сменя цвета, примерно. Вече се научи как. Някой написа читър. В читър, бе! Четър, то дори... Първата буква е... Чакай. Къде е буквата, бе? Тя напани. Не ме каза. Чакай. Аз ще се справя, не ми каза. Първата буква М, тя дума. Ще я напиша. Знам каква е думата. За какво пишеш? И даде бонус точки циганин. Като на теб ли, бе? Опа. Магическо стъкло ли там, какво е? Ясно. Как той я гесна, бе?
Magnifink глас! What the fuck, mate? Ми ти го каза накрая, но то без това ние не читваме. Че ми пука. Така, сега. О, сега ще ми пишат пак по скайпа. Кой? Някой? Секунда се направя да почуваш. Така, сега. Добре, подесна в касацията. Кое е това? Потато, брат. Потато. Значи е патейто, ама... Секунда, хора. Писаха ми естествено. Май, не знам. Да. Какво? Секунда. Каква е дума, бе? Секунда, бе. Искам да видя нещо в... Виж някакво какво пише. Чакай, бе. Така. Какво? Сериозно? Той нищо не беше направил. Какво е това, каква е тази дума? Тепот. Не знам, брат. Типот. Къде го знам? What the heck is that? What the heck? Риба хек ли ще да? Вижте с колко FPS нямам, с над 100 FPS. Не знам. Добре, какво е това, брат? Това как не е оранж, бе? Верно. Какво прави, бе? Мале, какви грозни звучиш, да. Знам, на мутлики. Какво? Нямам идея. Нямам идея. Марс. Омага! Уран! Yes! Yes! Уранус! 6 точки. И ти си 26, аз съм 14. Ти дори не си в клас. Нищо. Толкова точки не съм. Ай, повече ти казах, брат, повече няма ти казвам. Значи уран на английски е такава е, бат, и просто го нацелих. Добре, какво е това? Това сега е Dancing Stars. Шитъл пато. Аз му писах старт. What the fuck? Старт, бе. Не. Ай. Окей, кое може да е с... Да, оставаше да е това. Scare. Страх. Какво това, бе? Не скиер, страх, бе. Точно не мога да решим, ще кажа. Знам. Скари. Скрю. Не знам. Арт Ловър 6. Това кое... О, фей! Да знаеш колко думи... Майнплек. Той рекламира друг сервер, трябва да го банат. Рекламират сервери. Човек, кое е това, бе? Омага, как мога да има толкова умни хора? Д. Добре, Д. Първото буква е... Д и има... Ой, Б. Какво? Какво? На кашлица. Геко написа. Добре, не мога да чатам, много ми пречи. Ти, какво? Yes! Обърках ли го, е? Това направо нямах идея, че е това човек. Yes! Второ място. Oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Аре, още най-гай. Да, се върна, когато почна много екран. Окей. Хора, отново съм тука. И аз съм тука. Да, отново сме тука и сега почваме след 10 секунди. Оу! Трябва да ги бием. Чуш се, дали да кана хора такъв майскара? Не, моля те. Добре, няма да казвам. Ще трябва да го мютвам един час.
И Джефта на първо място. Аз късвам. Омага, каква е сега думата, брат? Тяцки дългата. Как бе? 4 букви, бе. Тяцки лесната. Куче. Между другото. Как бе? Не куче. Диво куче. Да, аз много ти знам как е диво куче. Не знаеш ли, бе? Преди кучетата се опитам от квиз. Ми диви, ама много ти знам как е. Вълк, бе. Това е мейт. Ще ми подсказвам. Окей, това не го броя. Това трябва да си го снимам, да си го сложа на скриншот. За тъмпнейла на клипа. Опа. Чакай, снимах ли го? Да, снимах. Уоу. Айде, бе, ти тъпи ли са? Брат ти. О, съм на първо място! Како е? Заради това... Бе, как това не? Лъкер грозен. Нека ти. Омага, брат. Това е думата, аз ти казах. Абе, нещо в което всеки един човек влиза. Стикс. Туалетна. Тилата си. Не. Какво е, бе? Бадрум. Не, човек всеки един, който... Всеки един човек влиза в интернет. Опа. Интернет. Той му подсказах, не е сибърне, честно. Джестър на второ място. Трябва да 10 точки, ама да гониш. Да, братка, в този интернет, бе. Още си 12 точки. Еска. Перфектно. Ей! Имам повече точки. Как повече? Наравно. Не, ти имаш 2 точки по-малко от мен. Айрон. Това е айрон. Не, това е бат. Това е... Не е шабър, ти от ли си бук. Къде го знаме, брат? Що ме 4 букви, но аз спомня всичко. Влак. Дръжна ме, мой. Влак да не е, бе. Пул. Къде го знам? Кво? Аз ме се сетих. Пат? Како е? Бак зе, ти нормален ли си? Това е някакъв кинеф, ама не мога. Бах, кинеф ще. Как бе? Како е? Това е първата буква, бе. Абе, не за бе, брат, ако ми дадат първата. Ла-м-б. Како е? Мага, сетих се! Ламп, с П беше! С П! Аз знам как пише ламба на английски, брат. Това е да си про. Не знаеш, че пак си още по-малка точката нам. Да, бе, хакер грозен. Това е пирамида. Да, точно пирамида ще е. Аз сетих се. Не. Как не им так, бе? Как не им так? Ами чай, аз не гледам буквите. Окей, значи не им так. Не им так. Какво това, бе? Кажи да. Не зло, брат. Изместиха ма! Ни мен! Чакай. What the fuck? Кво? Омага, сериозно. Крикет, аз написах кликър. Смисъл, аз съм играл никога крикет. What? Пот! Дори е глагол, брат, макар е. Добре, какво ще е това сега? Сетих се. Тъп съм и не знам как се пише очи. Очи ли бяха? Са очи. Не са. Аз сетих се.
Ей, гесна, ама един час го пишеш. Фак Букук измести. Това беше УФО. УФО, нали? Смисъл как УФО-то е силно. Как няма да го познай ти, бе, майко? Митко изчезна. Коснацията. Аз съм в това място. Аз кога ще рисувам, е? Flame Tower. Flame Tower. Интернет. Не интернет. Интернета мина. Тъпчо. Не е минало, е. Мина интернета, бе. Нали ти беше с интернет? Ма това беше миналото. Ще изчакам всичките букви са напълните тогава. Ами това тогава ще свърши, е. Не знам. Тук да имаме... да, 26. Какво е това, бе? Дай втората буква, дай втората буква, дай втората буква. Колко? Дай втората буква. Втора, бе. Нямам време да напиша дори, давай, къв е това, бе? Сега ще видим. Се, написах го. Оле, аз написах хайер, обаче. Какво е това, бе, брат? Хердрес. Кое? Аз не видя какво това дори. Джестера не знае какво е диско бал. Бол. Диско бол, е, ти дори не мога да го изговаряш. Какво са правиха, няма. Махне топки. Не е топка. Кво? Мюзик. Опа, написал го изглавно, извинявам се. Мюзик? Не, това не е мюзик, бе. Това е... Аз... Yes! I'm the best in this game. I'm the best. Ти си да... Махни, бе. Добре, как няма го познаеш, бе? Си... Ще го видиш клипа, много смях има. Sing, бе, sing the song, изпей песен. Това било нота ли? Аз синг ли написах? Ко написах? Аз написах синг, но може да е било и сонг, откъде го знам. Ма синг беше. Окей, хора, надявам се клипа ви хареса или ще правим и трета игра? Не, ще направим един Skywars после. Сега ли ще го правим? Не, след клипа ще направим още един. Draw My Team ли? Не, Skywars. Окей, хора, нека тук си довършим клипчето, ела, бе. Идвам, бе. Гледай къде паднах. Нищо не пиши спаун. Окей, хора, аз ще завършим само клипа, надявам се ви хареса.